Здравейте на всички, или Hello Viewers, както е модерно по другите канали. Аз съм Марто и днес правим едно бързо включване, да свършим малко работа по компакта. Както знаете, под предните видеа правих ревизия на мотора и минах разработка и сега това, което искам да направя днес е да го обслужа, да му сменя маслото. Също така две биалети и ляв носач, който при мен има разбит шарнир и вече доста сериозно се чува, пука, трака и така нататък. Освен това искам да сложа и Oil Catch Can, защото искам да променя малко картената вентилация тук. Защо съм се спрял на тези марки? Различни мнения. Аз в последно време от опита съм доволен от качеството, което предлага Мейле, без да прави някаква излишна реклама или още по-малко пък да е спонсорирано. Но особено тази серия HD така се представят доста добре, по-добре дори от някои от така, за съжаление, вече прехвалените марки, които бяха познати от едно време за качествени части или части за оригинално вграждане. Като цена може да кажем, че са така средно бюджетни. Не са най-евтините, но не са и най-скъпите. Така че да започваме и в процеса на работа ще ви разкажа защо точно съм избрал този носач и какви за мен са предимствата и така нататък. Иначе не е нищо особено да смениш едно масло и ни биалети или носач на 4-стица. Бейсик неща. Така че да почваме. Стария носач вече е свален. Този е разбития шарнир. Какво е особеното при мен в случая? Ако се вижда тук на камерата, този носач тук е изрязан и е поизпилен. Това трябва да направя и с новия. Защо? Защото колата, ако не знам дали се вижда достатъчно, е с планки за завиване. Накрайника е изместен и при пълен случай е десен, тази извивка на накрайника минава много близо до носача и реално ако не е изпилен, се опират едно в друго. Затова трябва да изпиля и новия носач. Защо избрах варианта на Мейле? Защото този е направен с сменяеми шарнири. И реално това изпиляване ще го направя един път. Ако ми се наложи да правя пак, да разбия шарнири, да сменям нещо, свалям носача, сменям шарнира, по-ефтино ще ми излезе отколкото цял носач, защото цената на този носач е около 300 лева. И ще ми е по-лесно да не се налага пак да преправям, да пиля и така нататък. Затова се спрях на тази марка и специално на този модел. При биалетите каква е разликата? Видимо HD биалетите са с доста по-така солидна ябълка и по-голям шарнирен болт, ако може да го наречем така. Ще видя колко време ще изкарат и ще дам някакъв отзив, но мисля, че ще се представят добре, поне от опита, който имам. Сега трябва да се набия обратно тампона. При мен са от Z4, мисля, с изместен център. И ще си ползвам пак тях и монтираме. Начина на монтаж, мисля, че няма нужда да ви го обяснявам, това е съвсем стандартен. И какво друго да ви кажа за този носач? Някои предлагат рециклиране на тези носачи. Сега някои хора са доволни. Дали на мен ми се е случило така или не мога да кажа, но аз съм слагал рециклиране на носачи и не бях доволен, защото колата пукаше се едно, че шарнирите са разбити. Нямаха луфт, не бяха разбити, всичко беше стегнато, но прекалено стегнато и при движение издаваше доста неприятни пукащи звуци.
а пък не е сложно, но не са от най-приятните за сваляне. Загубата на време в това да ги изпратиш, да ги направят и да ги върнат. 2-3 дена, което мен не ме устроя, предпочитам да имам решение, което да действа веднага. Нещо друго, което забравих да спомена в началото на клипа, е, че тези дребни ремонти всъщност са част от подготовката на колата за едно малко трипче, което с момчета от града сме си спретнали за Румъния. Искаме да покараме този Трансфагарашан, ако правилно го произнасям, не знам. Този проход и сега правим организацията. Надявам се да успеем да съберем достатъчно материал за следващ клип. Но все пак искам и колата да е сравнително изрядна за това пътуване и за това го правим. С окачването сме готови. Продължаваме към обслужване на мотора, смяна на масло. Като масло реших да използвам 10-260 на Valvoline. Мисля, че този вискозитет ще ми позволи по-екстремно каране, ако ми се прииска, да дам малко повече газ. А също и нормални студени стартове, защото тук климата е топъл и нямаме такива студени зимни дни. Марката ми харесва, защото е американска, но в Европа се произвежда само в Холандия, доколкото знам, а не като повечето марки, особено по-нискобюджетните, които имат заводи навсякъде и е много съмнително какво получаваш в тубите. И винаги съм предпочитал да ползвам такива марки, които са с по-проверен произход, ако може така да кажем. И ще видим. Не използвам най-скъпото масло. Аз съм фен на Amsoil по принцип, но това е дейли кола. Няма да търпи кой знае какви натварвания през повечето време, за да използвам и толкова скъпо рейсинг масло. Така че спрях отново на нещо средно, бюджетно, разумно. И мисля, че ще е добре. За кетчкена, тези от вас, които са запознати с М54-ките, знаят, че имат така по-сложна система за картерната вентилация, която прави проблеми с времето. Аз съм премахнал и съм извел вентилацията под колата, но се получава така, че колата позагрее, почва да пуши оттам, да вади дим и е доста неприятна миризма, особено като седиш в задръстане или на стефар. Дори хората почват да се оглеждат. Затова ще се опитам да реша този проблем с кетчкен, който мисля да монтирам някъде тук, може би, и да свържа, запушил съм излишните отвори, да свържа картерната вентилация към него, така че да я филтрира малко от малко. Ще започвам с монтажа и това е последното, което ще направя по колата преди ходенето в Румъния. За днес толкова. Тръгвам се за Румъния. Надявам се, че ще се изкараме добре, ще се покараме, ще се позабавляваме и дано да снимаме достатъчно контент за някакво видео там, защото мисля, че има какво да се види. И да, ако е така, ще се видим на следващото видео.